Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажем как изграждаме централа за предприятие за собствени нужди. Тук сме опънали с колегите канап, за да можем правилно да трасираме отдолу столиците, които са носещи под нас. Хубавото на този проект е, че предварително, преди да започнем да пробиваме покрива, измерихме абсолютно целият проект с самия покрив и абсолютно всичко отговаряше на проекта. Затова няма какво да мислим ние, проектът е супер и работим по него. Начертали сме си къде точно са столиците, виждаме ги също така къде панелите са хванати и само си опъваме канап, за да може да изравним нашите носещи елементи. Захващаме ги с 14 см винтове отдолу. Другото, което е интересно, че това е изцяло южно, почти южно изложение, едностранен наклон, грубо около 15-16%, което е може би за към средата на сезона най-оптимално между пролет и есен. 140 панела са нужни, за да изградим абсолютно целия покрив. 14 на 10. Другото интересно е, ще се захранват от два инвертора по 50 и 30 кВт. В централата изграждаме също така и изцяло заземителен контур, който го съединяваме, обединяваме с гръмозащитата и отделно пускаме допълнителен кол, който се го забиваме долу до близост до сградата. Тук продължаваме изграждането на носещата конструкция. След това единствено имаме да сложим отгоре носещите профили, които са около 9 метра, не, малко повече са, около 12 метра мисля, че да, толкова бяха. Другото е, слагаме лепенки под самия носещ елемент за водонепроникаемост и заради това не е толкова бързо, колкото може да бъде. Общо взето еднообразен процес, просто трябва да го свършим доста пъти. Грубо ги слагаме през метър и 20, мисля, че са планките по височина. И общо взето да, доста са планките, няма никакъв проблем. Доста е здрава сградата, отдолу са доста дебели самите профили, на места много трудно ги пробихме и използвахме по 5-6 винта да може да пробиеме дадено място. Това накрая имахме по около половин кутия с винтове, които са захвърлени с гръмнали глави. Това изглежда с канап. На два пъти го направихме, първите 7 реда и следващите 7 реда и до тук ще е конструкцията. Да. Общо взето искахме също така да заснемем малко повече процеса с слагането на панелите и другата част от конструкцията, обаче го даваха лошо метеорологично време и заради това продължихме бързо да работим с монтирането на панели и конструкция и не успях да снимам абсолютно всичко. Общо взето от снимките виждате какво сме направили допълнително, за съжаление без видео. И така, благодаря, че останахте до тук с видеото и ако има някакви допълнителни въпроси, може да ги поставите в коментарите.